към природата с оръжие в ръка. Мисля, че добре сме отговорили. Абсолютно. Какво е обувка? Това е единственото нещо, с което някои оставят следи по земята. Възможно е човек да се кръсти, да тича наляво-надясно, едновременно да псува и да се оглежда. Казахме да, ако е в София на пешеходна пътека и движението е към 5 часа и 15. Абсолютно правилно, да. Сроклен. За да бъда в унисон. Сега исках да поздравя и поздравете и доктор Ненков с един невероятен анекдот. За мен е семейна идилия. Зима. Вуте пие бира, напряга се и нежно пуска от задната част на корпуса си една прадня, която звучи като музика в си бемол, мажор, токата и фуга. Пена, възмутена, тъкмо да го почне, тъщата го почва първо. Простак, оти предиш като комбе. Да си чул мене и Пена говедо с говедо да ги правиме тия работи, свиня мръсна, как не те е срам. Отбират и река. Чекай, за да събереш напрежение и налегане, трябва да си затвориш устата. Некога. Ясно ли ти е? Змио отровна. Шпари тести в джоба, когато плуват. Между другото, там разбрах кое е това нещо, което ти сваля гащите и си отива. Това е вълната, бе. Такива вълни падат. Ще бъде вълнително. Има. Сърфиха си очей. И бях изненадан, имаше пловдивчани, невероятни. Те се запознаха там, момче и момиче. Отново черпих материал за нашето шоу. Един каза, жената каза се Илена. Той рече и аз се казвам Имил и двамата сме си. Добре сме си. Това е. Илена.